От сърце благодарим за възможността да изразим нашите най-съкровени молби до Господ, чрез живия дух и силата на преподобна Стойна, която ходатайства за нас и нашите близки. Благодарим Ти за всичко, което имаме в живота, за здравето, любовта и благоденствието, които ни даряваш. Помилуй нас, Господи, и ни обдари с чиста любов и здраве. В моментите на затруднение, когато се изгубим, помогни ни да видим знака, който ни води по верния път. Нека изпитанията, които срещаме, да ни правят по-силни и да спомогнат за нашето духовно израстване. Преподобна Стойне, моли се за нас пред Господ, за да ни дарява мъдрост и търпение в изпитанията, които животът ни предлага. Нека нашата вяра бъде крепка и непоколебима. Нека нашите молитви намират отговор в Твоето милосърдие. Дай ни, Господи, спокойствие и увереност, че под Твоето ръководство всяко действие от наша страна ще доведе до добро. Нека нашите сърца бъдат отворени за Твоите уроци и нашите умове винаги готови да приемат Твоята мъдрост. Молим за защита от злото, за мир и хляб за всички деца, майки и старци. Дай дом и утеха на бездомните и сиротните. Измоли прошка за нас грешните и нека Божията воля и светлина да ни водят винаги. Господи, в Твоите ръце поверяваме душите и телата на всички ни. Молим Те за здраве и изцеление, за мир и благоденствие в животите на всички хора. Внеси увереност и любов в сърцата на тези, които се борят с проблеми за зачеването, и благослови всяка двойка с дара на нов живот. Опази нашия народ България и всички нации по света от болести, войни и страдания. Нека доброто винаги надделява над злото и вярата в човека да расте, като ни прави по-близки до Теб и по-богобоязливи. Научи ни на толерантност и разбирателство, укрепи общностните ни и внеси мир в сърцата на властимащите. Защити децата ни и близките ни, направи нашите пътища безопасни и спаси животите на младите и невинните. Запаси и благослови България, помогни ни да израснем в държава на мир и взаимопомощ. Благодарим Ти, Майко Свята, за Твоята закрила и нежност. Ти си наша опора и надежда. С Твоята помощ всеки нов ден ни носи сили и вдъхновение да продължим напред с любов и увереност. Благодарим Ти за всички благословии и за надеждата, която ни даваш. Дари здраве и сили на всеки, който се моли заедно с нас. Нека Бог бъде с всички нас и да осветява дните ни. Амин. Април 2024 година.